Здрасти! Как е настроението при вас, приятели? Супер е! Какво ще разтъкате днес? Лига! Повече! Най-вече! А кой ранг сте в лигата? Голд! 3! Айде успех днес! Мерси! Айде! Здрасти, приятели! Как си? Браво! Беше и приятели на нас от пръщата. Ти има както не се запиша. И то! Кайф, хубаво! Yeah, чуе! Искам сега всички от вас да ме погледнете. Искам да ви кажа да станете от компютрите сега. И он си пише само да го попутнете, защото не ме чува. Не, покажеме. Бон апетит, приятели! Включки, взимате тояги, бита му, чувате му пината, колената. Какво е настроение? И сега отиваме надолу. Какво се случва надолу? О, тук няма никой на стрима. Кой? Страхотно ще. Я. Истинско хобби, истински гейми. Обиден. Много демонстрации на игра. Покема! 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 Ей, че е хубаво! Покема стък от Мейджик! Какво много интересни игра? Учава! Така сме ние тука! Голяма настрои! Ууу! Геми! Такова топа! Демонстрация на Покемон! Така голяма настроение! Днес да ви кажа, правилата ще има банове! Има банове! Бановете се случват с казване на противника какво не трябва да пипва. Един герой! Само един герой! Другите правила са еднакви. Наистина много се надявам да не виждам взети кейси в вашия дистерен постоянно, тъй като ми друго само това да гледам. Екстра! Уникално! Има супер много шуни офмейта герои. Аз ви кажа един герой, като си ти може да направите да си бъдат файта с карнер. Дигате шети гледа с къмпата с противника. Оля? От толкова време разтъкваш хасто. Една година е нещо. Също... Лига? Оля? А лигата? 4 години. Кой ранг си? Платинум 1. Харстон съм 4-ти ранг. Какво ще кажеш за новия идващ герой, който ще дойде? Оля? За новия идващ герой, който ще дойде. Чакай, че не мога да ви чуя, нерви не. За идващия герой, новия. Не, мейн герой. Кой ти мейн? Ами Ренектон. Преди мейн в Ренектон, сега нещо като всички мид мейнове. АДЦ? АДЦ... Еми Барос. Много ми интересно всъщност. Вече папът ти днес от 30 години. Чувствай се поздравен. Много се радвам да сте други. Аз съм Мугъра, който подкрепя вас. Горе вече се бият с оръжията. Който иска да се научи да се бие с слаб оръжие, да има на вторият етаж и да си прави оръжия. Или да пробва. Там се